Така, и това е последната формула, която исках да ви покажа, която де-факто не ми се получи като процеса на нареждане, но много често ви казах, че ще ви се наложи да я правим, така че ще ви покажа как се завъртат само двечките, без абсолютно нищо друго да се размества по купчето. Така, формата е доста трудничка и ще ви я покажа бавно, така че да може да я научите. Така, един път надолу. Два пъти. Другия ред, един път надолу. Два пъти. Връщаме. Два пъти. Това два пъти. Въртим горе два пъти. Още един път дигаме. Два пъти. Сваляме. Два пъти. Тук въртим два пъти. Тук въртим един път. Два пъти. И предното два пъти. Ето е формуличката. Тя на мен ми беше доста трудно за да я науча. Така само двете са завъртяне, без абсолютно нищо друго да е развалено. И по този начин може да си връщате видеото и да гледате бавно няколко пъти, така че да си я научите.